Здравейте, с първите за деня новини по света и у нас. Два протеста в София поискаха оставката на главния прокурор Иван Гешев с нощи. От Правосъдие за всеки се събраха пред Съдебната палата в столицата. От трибуната на протеста беше отправена остра критика към работата на прокуратурата и ВСС. Оттам коментираха и доклада на Европейската комисия, като поставиха оценка среден 3 за върховенството на закона в България. По-късно в района на площад Независимост се проведе традиционния антиправителствен протест. Протестиращите отново прожектираха видеоматериали на фасадата на Народното събрание, след това се отправиха на традиционното си шествие до Орлов мост. От днес Националния оперативен щаб отново възобновява брифингите си. Първият ще е от 10 часа и ще бъде излъчен по БНТ. И към актуалните данни за разпространението на COVID-19 у нас, 286 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 4943 PCR теста през последното денонощие. Това е около 5,8% от общия брой изследвани, сочат данните на единия информационен портал. В болници остават общо 837 пациенти, от тях 44 са в интензивни отделения. През последните 24 часа са починали 12 души, а 145 са възстановени от болестта. Испанското правителство одобри затягане на мерките срещу COVID-19. Ограниченията, които са в сила в някои части на Мадрид, вече ще важат за цялата столица и още 9 града в този район. Съгласно правителственото решение, има забрана да се напуска испанската столица, както и няма да се допускат ненужни външни посещения. Общинските граници може да се преминават, ако това е свързано с отиване на работа, посещение на лекари или водене на деца на училище. Ресторантите ще затварят в 23 часа, а хотелите ще работят с половин капацитет. Затварят се паркове и игрища, позволени са събирания до 6 души. Властите обясняват мерките с тревожната ситуация в Мадрид. Там са регистрирани над 43% от всички нови случаи в Испания. Лидерите на държавите от Европейския съюз се събират днес и утре в Брюксел, за да обсъдят отношенията с Турция и Китай, ситуацията в Беларус и Нагорни Карабах и отравянето на Алексей Навални. Срещата на върха трябваше да бъде миналата седмица, но беше отложена заради едноседмична карантина за председателя на Европейския съвет Шарл Мишел след негов контакт с заразен с COVID-19. Европейските лидери ще разгледат и укрепването на единния пазар и ускоряването на цифровата трансформация в Европейския съюз. В Брюксел за срещата на върха ще бъде и българският премиер Бойко Борисов. Писателката Неда Антонова представи в Пловдив романа си «Безмълвие», посветен на Паисий Хилендарски. Подобно на другите исторически книги на авторката, и тази е съсредоточена върху човешките черти на фигура, канонизирана в националното съзнание. Под заглавието на романа е греховната младост на Паисий Хилендарски и в основата му са 10 непознати години от живота на духовника. Романът, по думите на авторката, е амалгама от история и фикция и представя непознатия човешки образ на родоначалника на българското възраждане. Много малко монах. Паисий е по-скоро светски човек. Той е станал монах в душата си, имам предвид, едва тогава, когато е осъзнал, че монашески живот е изключително полезен за неговата идея. А неговата идея е била той да напише история на България. И за финал информация за някои ограничения. Днес при 18-я километър на магистрала Тракия в двете посоки по виадукта от 8 до 12 часа днес има ремонт на аварийните ленти. Карайте внимателно. Днес поетапно ще бъде затваряна активната лента от 35-я до 50-я километър на магистрала Хемус в посока Варна заради поставяне на пътна маркировка. Още проверена информация ще откриете в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Както винаги споделяме важното. А какво време ни очаква в началото на октомври, ще разберем от Павлета Терзийска. Здравей! С хубави температури. Да, но всъщност от днес се започва тази така позитивна промяна в времето. Ще се пренасят топли въздушни маси от юг и съответно едно бързо затопляне очакваме в началото на месеца. Днес обаче все още ще има и превалявания, а и няма да бъде чак толкова топло, но подробностите ето сега в прогнозата.